Здравейте, аз съм Ивайло Колев. Повечето хора ме наричат Hairmaster и това е моето първо шоу. Разбира се, като за първо шоу сме извикали и най-голямата звезда в България. А коя е тя? Всички знаем. Гери Никол. Заповядай. Благодаря ви. Хайде, Гери, сега. Да се настаниме тук. Да видим какво ще прави с най-яката допара в нашата република. Да, ето виждате ли колко претенциозна е? Не съм претенциозна. Моля, какво? Момчете, внимавайте, се караме после. Ти си ми първата гостинка и ако не ми тръгне, ти си виновна. Така, какво ще правим днес, тъй като е лято? И си мисля в следващите няколко епизода да ви показвам лесни летни прически, които може да си правите. Днес на Гери съм ми направил едно куко отгоре и задната част на косата сме оставили пусната, дали е къдрава и права, си го решавате вие. Оставил съм и само в предната част едно малко кичурче, което ще видите какво ще се случи с него, както и с тази опашка, но това след малко. Разделяме го на две равни части. Оттам взимаме прежда, която може да си набавим от абсолютно всякъде. Сега сме избрали червен цвят, тъй като тя има червено по яката си. И сега започваме да плетем. За да захванем парчето прежда, само премятаме през средата двата кичура. И Евчето, моята асистентка, сега ще го направи същото нещо още веднъж. И сега ще сплетем една най-обикновена плитчица, която не е нищо особено. Мисля, че и всяко едно дете може да я плете. Гери, мислиш, че ще ти хареса тази плитка сега? Ти обичаш плитки, нали? Да, аз съм маняк на тема плитки, много ми харесват и особено този човек тук да ми ги прави, ми е любимото. Я кажи, откъде се познаваме? Познаваме се... С тебе се познаваме, на един награди се запознахме, нали така, права съм. Да, точно на награди. И след това се видяхме... След това същата вечер бе заискахме, се засякохме и в обща компания. Една идея по-късничко. Да. И тогава вече се разпреказвахме всъщност за коси, защото на самите награди беше малко шумничко. Да, тогава... И с това тя обра всички награди и някак си нямаш как да я видя за повече време. Да, но след това тръгнахме да си говорим повече. Решиваме пробва. Как така решиваме пробва? Ще нямаш ли фризьор преди това? Естествено, че съм имала. Но исках да пробвам и нещо различно, понеже... Никога не сме работили заедно. Аз обичам да експериментирам, както и той. И много си напаснахме най-вече като характери с него. Получи се едно страхотно приятелство до ден днешен. Тоест, откакто сме се запознали, не сме спирали комуникация. Аз така си мисля. Нали? Еми, май да. Всеки ден... Всеки ден си комуникираме и мислим всякакви шантави и луди неща, които скоро ще можеш да видите пък. Защото Герши има нова песен и нов клип. Да, точно така. Много скоро очаквайте от мене изненади и от Hairmaster-а също, защото вътре... Какво да кажем? Ние развихме се малко. Недостатъчно си мисля аз. Но... Недостатъчно, трябва да оставим и за другия път. Да. Не искаме да си издаваме всички идеи наведнъж. Не, просто може да кажем, че косите вътре са много яки, както и самата песен. Да, която не е самостоятелна, между другото, но повече нищо няма да кажем от това. Да, не е самостоятелна, но скоро ще разберете коя е моята двойна половинка вътре. Не съм аз. Макар че аз исках той да се включи, но... Не. Имаше някаква доза притеснение от тебе, нали? Разбира се. Ето аз не се притеснявам само когато правя коси. Да. Сега, това е много важно нещо. Виждате плитката как я изтеглям нагоре и я увъртам около опашката. Нищо кой знае какво, съвсем елементарно. Трябва да ви просто две фиби. Така. И сме готови с тази част. Сега продължаваме с горната част. В момента са много модерни самурайските прически и чоката още от миналата година, така че направим нещо подобно на това, с което може да ходите навсякъде лятно време.
разделяме това куко на две части също. Хоп. И ще използваме трика от преди малко. Евче, хайде да поставим в средата това голямо парче прежда. Важно е при кукото отгоре преждата да е два пъти повече, отколкото при малката плитка. За да може да стане по-обемно. Хоп. И сега само си примятаме от едната ръка в другата. Гери, ами кажи ти, ти харесваш много екстравагантни прически. Да. Коя ти е любимата, която съм ти правил? И кажи на хората, в ежедневието си също ли ходиш така екстравагантна в косата, както в клиповете и по участие, или предпочиташ по-семпли неща? Със сигурност аз съм много екстравагантна личност и много добре знаеш. И смятам, че хората, които ме познават, да знаят това нещо за мен. Обичам нестандартните неща, както и той. И точно за това се допълваме и правим толкова яки прически и запомнящи се. Може би любимата ми е с розовата коса, като цялата да направи на плитки тогава. И то някакви да е плитки, бяха много специални плитки, нашите плитки. Да, много специални бяха. Той и розовият цвят беше много специален, но бързо преминахме към ростут отново. Да, бързо сменихме тематиката отново. Но аз много обичам различните неща, постоянно да се променям, да съм като хамелеон. И ето това е човека хамелеон също, защото той винаги има нови идеи, които се получават винаги по възможно най-добрия начин. А някакъв път стряскала ли се така, като почнем нещо да правим? Да, да. Кога? И може би, когато ми каза, ей, сега ще ти пострижа косата. А, да. И аз го гледах така, викам, моля, ай само да ми постригаш косата, понеже много си я обичам и дължината така доста ми допада. Но след това с него се споразумяхме и имаше един мой период с къса коса, който... Който все още не е отминал напълно. Да, не е отминал напълно, периодично се връщаме там. Така че това си е нашата малка тайна, как сме го постигнали този ефект. Връзваме края и сме почти готови. Сега, тук имате два варианта, които може да използвате, зависимост с какво сте облечени. Значи, тази плитка по принцип може да оставите и пусната, за да стоя така настрани. Но аз сега ще я завия горе на чоко, за да е по-удобно, защото Гери има участие тази вечер и не трябва да влиза коса в очите. Все пак трябва да вижда. И се мята малко повече, мята Гери. Мята се малко повече. Между другото, това че е едно от изискванията винаги. Да, да. Я кажи моите изисквания на значи, хората. Изискванията на Гери за участие безкрайни. Само. Моля, какво? Просто я е толкова претенциозна, почти колкото втората ми гостинка, която ще е другата седмица, Злата Карайкова, която държи първенството в това. Сега виждаме, че малко издърпвам от русата коса, за да придобием по-голям обем на това чоко. Нищо особено не е, просто го дърпате. Дори много да го издърпате, няма да изглежда гадно. Така. Гадно никога няма да изглежда, там ти го правиш, моля ти се. Така е. Еми, не знам. Аз знам. На бала не можа да те направя, между другото. О, това ми е... Плака ли много? Много. По принцип аз рядко плача, но тогава ние с него си говорихме по телефона и аз му казах, сега не знам какво ще правя, сама със сигурност не мога да се направя, а много трудно мога да се доверя на някой да ми направи грим коса на хора, които не познавам, макар че обичам да експериментирам, но точно това отношение за такъв важен повод нямаше как. И с него говорихме доста дълго време и обсъдихме евентуално най-добрия вариант за мен и за роклята, която бях подбрала. И той ми даде много важни насоки. И след това във Варна намерих доста добър фризьор, който успя да изпълни. Според мен се получи добър. Ти какво ще кажеш? Беше супер красива. Ти как си изкара на бал? Много хубаво си изкарах, имах много незабравими моменти. Завърших вече и започвам... И сега на къде? Всякам безкрай и отвъд, както аз обичам да казвам. Добре. Без граници, нали знаеш? Уху. Без граници ще е новото парче. Хора, знаете ли колко е яко парчето? Ще го чуят много скоро, но че готино става. Аз мога да ви го запея, просто за жалост няма да разберете нищо, тъй като не съм много добър певец. Може би аз мога да го запея с този микрофон, ето тук, който Ева ще ми включи.
след малко, драги зрители, но смятам да не издаваме това точно не, сега. Не, нека бъде изненада. Нека бъде изненада, да се фокусираме върху това прекрасно нещо, което се получи. Нали? Много е сладко. Да, ето, виждате ли колко претенциозна винаги? Не съм претенциозна. Не съм претенциозна, обаче е много чувствителна глава. И той знае. Аз пипам като мушичка пред тебе. Да, много лекичко и финно. Гери, ти си готова. Така ли? Да. Значи мога да отивам към участието, така ли? Може, тръгваш към Пловдив. Нали си там тая вече? Да, ще дойдеш с мене. Ами идвам веднага, тръгваме. Супер, добре, микрофона си го взимам. Беше ми много приятно, че ти си ми първата гостинка и ако не ми тръгне, ти си виновна. Не, ще ти тръгнеш, там съм аз, ще ти тръгне, да знаеш. Не, айде, давай да тръгваме. Това беше всичко за днес. Надявам се да са ви харесали тези плитки. Ако са ви харесали, искам задължително да ми лайкнете канала, да пишете коментари. Ако не са ви харесали, също пишете. Пишете какво искате да видите, ще ви го покажем. Очаквайте ме другата седмица с много по-интересни неща. Чао за сега!